Това, което очаквах, беше трудност, психически и физически. Бях готова и знаех, че ще ми липсват приятелите и семейството ми тук в България, тъй като аз отидох почти сама. Знаех, че ще ми бъде трудно, понеже ще трябва да си намеря втора работа и да работя поне на 2 места. И наистина беше трудно, но когато осъзнаеш и приемаш, че всичко зависи от теб, наистина твоето преживяване може да се превърне в незабравимо лято, както всъщност аз си го направих. Създадох си приятелства, запознах се дори с колумбийско семейство, на което ходих на гости, спах от тях. До ден днешен, минали са почти 2 години, ние поддържаме контакт и се чуваме. И наистина нямам търпение да ги видя отново. Бригадата за мен се струваше на 100%. Аз съм доволна от това, с което се върнах финансово. Но, честно да ви кажа, дори да се бях върнала на минус, това, което печелиш като преживяване, емоция, от самите пътувания, от самия начин на живот там, това, което печелиш като приятели и връзки от там, защото ти трябва да си го спечелиш, е несравнимо. Така че за мен си заслужаваше на 100%. Това, което ми даде бригадата, беше да разшири тотално светогледа ми и всъщност да направи място за нови по-големи мечти, като например да отидя в Хавай, за което преди не съм си позволявала да мечтая. Сигурност ще се върна отново, нямам търпение да се потопя в онази среда и в онзи начин на живот и отново да си го направя дори по-хубаво от това, което беше, защото, както казах, добрата новина е, че всичко зависи от вас.